продължаваме темата. Стандартът на живот на мнозинството от българските граждани остава най-ниския в Европейския съюз, а предвидените промени биха могли още повече да затруднят именно хората, които и без това трудно посрещат базовите си житейски разходи, пише в мотивите си държавния глава. Как бизнесът в Северозападна България приема либерализацията на пазара и поскъпва ли животът след нея? Това сега ще ни кажат Румяна Попова и нейният събеседник. Здравей, Руми! Добър ден! Не напразно сме тук на тази водно-електрическа централа. Първо, защото искахме да покажем как бизнесът работи, след като близо година вече на либерализирания пазар за електроенергия. Второ, защото искахме да покажем какво е мнението на един човек, който е състоятелен, не е от обичайните така образи, които сме показвали от Северозападна България, безкрайно беден човек. Пести ли той електроенергия? Ще се отрази ли това нещо на дома му, на потреблението в къщи? Сега питам Тони Йорданов, който е и производител на електроенергия. След либерализацията на този пазар, да речем, че тя се случи все пак в края на 2025-та и началото на 2026-та, имате ли притеснения, които така обмисляте специално за цената на битовия потребител и вие като производител? Здравейте! Както казахте, пред вашите зрители, наистина аз за себе си не се притеснявам за разходите ми за енергия, но истината е, че много малко хора се притесняват, битови потребители, от това, че с някой лев ще им се вдигне сметката месечната за електроенергия. Вие срещате ежедневно много хора, защото имате и друг бизнес, който ви свърза с потребители, крайни потребители от този регион. Оплакали ви се някой до сега? Единствените, сега не знам как ще прозвучи, но единствените, които се оплакват, са купачите на биткоин. Вие знаете, публична тайна е, че в много необитаеми къщи консумацията на енергия е много голяма, защото там има купачки на биткоин. И тези хора се оплакват и се притесняват. Аз не съм чул, при мен работи около 200 човека. Не съм чул един да се оплаче, че ще дигне цената на електроенергията вкъщи с 5 или 10 лева. А тези, няма които си пазаруват във вашия магазин? Не, няма такива оплаквания. Даже пенсионер не съм чул да се притеснява. И те им коригираха пенсиите, направиха ги, според мен хората си правят сметката. И не съм чул единствените биткоина, които копат, и политиците. Политиците са много загрижени какво ще се случи. Спокойно. А какво ще се случи? Колкото повече пазарни отношения има в една държава, толкова е по-добре. И когато държавата излезе от енергетиката и там влезе частния сектор, цените на енергията ще паднат още надолу. Защото, не знам дали знаете, но вие сте журналисти, вие сте представители на много сериозна медия, която много уважавам. Погледнете решението на КЕВР за цената на енергията на Топлофикация София. Само това погледнете. Тя е 4 пъти по-висока от пазарната цена в момента. И това го плащаме ние, всички. Тоест регулаторът според вас оскъпява по-скоро, отколкото дали... Да. Погледнете го. Аз ви казвам, ако това го погледнете, можете да направите много сериозно предаване на тази тема. Колко пари изтичат от там? Тоест, ако падне регулирането на пазара, цената на електроенергията по-скоро ще спадне според вас, така ли? Две условия. Да намалее участието на държавата в енергетиката. И тогава ще тръгне цената надолу. В каква посока да намалее? Ами, аз ви казвам, посочих пример само ТЕЦ София. Въглищните централи. Да, производството на енергия от въглищните централи не е толкова скъпа, но там има едни емисии, които се плащат и оскъпяват енергията, и тя е доста над пазарната в момента. Това пак го плащаме ние. Значи, но те са държавни. ТЕЦ Марица Изток 2. Там е държава. Когато тръгне на пазарни начала производителя да му излезе сметката, всичко ще се намести. ВЕЦ-а ли е най-ефтиното? Така и така сме на ВЕЦ тук, да ни кажете. Най-ефтината електроенергия ли е това или не? От възобновяемите енергийни източници ВЕЦ-а е най- чистото производство на електроенергия. Сега, вие знаете дебата за... А фотосоларните? Сега, нали, натам тръгнах. Дебата в момента какъв? Колко земеделски земи ще се похабят заради фотоволтаици?
Там са два проблема. Един път е земеделската земя, което е наистина голямо богатство на държавата. Втори път е, че всичко, нали, това отзад са панели за фотоволтик, но аз ще ги сложа върху канала на ВЕЦа, за да не похабявам друга земя. Така. А второто нещо е, че всичко това го внисаме отвън. 80% от разходите за един фотоволтик, парите излизат от държавата. 80% от изграждането на водна електрическа централа, парите остават в България, защото там се внисат турбините, а имаме възможност в Царов Плевен, там, кой още прави, в Пловдив правиха турбини, имаме възможност да правим турбините в България и нито един лев да не излезе от държавата, да създадеме производство на възобновяема енергия в България, е от тази водичка, която я виждате, която си минава, заминава, прави енергия, рибките си плуват в нея и се хранят и така. Така, от този разговор, новите... от този разговор вече излизаме като че ли по-спокойни, обаче, колеги. Аз поне като краен потребител на електроенергия, наистина си тръгвам по-спокойна. Може пък и да не скочи цената на електроенергията, на което всички се надяваме, нали така? Добре, много ти благодаря. На Румяна Попова от Северозападна България говори с бизнесмен за това как се оценила, как се отразила либерализацията на цената на тока за бизнеса, която беше извършена преди няколко години. И чухте, че драма няма и че бизнесът предпочита да работи на пазар. Сега реклами, новини и се връщаме в студиото.